Значи трябва да ви кажа, че утре по това време сигурно вече ще съм без глас. И за да знам, че труда ми не е отишъл на хаос, ще ви припитам какво сте запомнили, какво сте научили и какво ще разкажете на вашите близки. Не само ще кажете, абе бяхме на остров Тасос и друго какво? Еми, друго не знам. Измишлятини. Ще си измисляте. Да, но аз не съм съгласна така и за това ви предупреждавам още от днеска. Да, ма най-важното не е да си помните всичко, което казвам, защото утре ще ви изпитвам. И тези, които влизаме в град Рама, и тези, които най-много знаят и бързо отговарят, ще получават награди. Става ли така? Да. Добре, договорихме се. Само да не се отметнете после. Кажи и за тамбула. Булата ще бъде не на принцип изпитване, а безплатно. Всеки ще участва с името си. Аз не обичам така безплатно да раздавам нещата. Аз обичам всеки да си го заслужи. Малко съм ложичка, ама съжалявам. Така е положението в нашия автобус. Но пък за сметка на това, наградите ще бъдат хубави, обещавам. И ще бъдете доволни накрая, ако сте запомнили. Факт е, че човек и човешкото съзнание има способността да запомни само 30% от това, което се казва. Не повече. Аз всеки път си правя експеримент и се убеждавам в това. Ти е доста 30%. Много ли ни е 30%? Най-главното, важното е да запомните да, най-главните неща. Затова не се притеснявайте никога да ме попитате отново. Пак повтарям, манастира на Цере се казва Тимил Продромо, честни претеча, защото знам, че трудно се помни това име, но пък хубаво е, като кажете манастира, че сте били, че там било хубаво да му кажете името. Което казва, че в момента много се търсят такива хубави нови постройки и жилища. Нови и нови хубави сгради изникват в Драма. Като цените, естествено, на жилищата тук не са като в Солун и в Кавала. Малко по-ниски, но като цяло тенденцията е градът да се разраства, виждайки все повече хора от селата, урбанизацията е в пълна сила. И тук в магазина ще видите, че цените им не се различават много-много от нашите. Да не кажа даже, че има някои места, които са и по-евтини. Защото е в Драма, за това е ракия. Ето тук в ляво градинката виждате, за която говорих всъщност. Трябва да пожене тези огромни за времето си успехи. Наскоро имах удоволствието да наблюдавам и документален филм на Discovery Channel за Александър Македонски, който наследява от Филип II Македонски една много добре обучена армия с много добре обучени пълководци и така да завземе голяма част от Европа, Африка, Азия, стигайки чак до Индия. Добре. Запазили се до наши дни такъв амфитеатър, само че малко по-малък. Ще видите и на остров Тасос. И след малко наближаваме град Филипи, за който ви споменах. Горе пред вас е кулата, наблюдателната кула. Съответно, след като подножието има град, задължително горе трябва да има наблюдателна кула, която своевременно да вижда и да известява за евентуални набези. Не много е запазено от тази кула, както и сами се убеждавате, но след крепостните стени на кулата отгоре, това май е писта за такива за мотори. Вляво сградата, която ще сега след малко ще се открие пред нас, това е музея всъщност. Ето тази сграда е музея, който може да се посети, но вътре задължително с екскурзовод, който е авторизиран за това. Това е археологическият музей на град Филипи. И сега вече има заграждение вляво от ясно, което скоро постави към дясно на вашата страна. Е древната агора.
както и в ляво. Казах ви, че по-бавно ще кара шофьора все пак. Ето част от останките от Древната гора, които са останали от пазара. Наистина, ако някой много се интересува, само с професионален екскурзовод тук, все още продължават да се правят разкопки в този град Филипи и да се откриват нови и нови неща. Сега след мъничко... От град Филипи, градът основан от Филип II Македонски. И ето го амфитеатъра, тук в ляво се откри на вашата страна. Много голяма част от него е запазен все още. Като в този амфитеатър също се влиза срещу вход, така че както ви показах от ляво и от ясно, дайте, както си ги знаем ние, всичко това е било така, както и в днешни времена, къщите на по-богатите, по-големи, по-разкошни, и в края на селището къщите на по-бедните тогава граждани на град Филипи. Обещавам ви на връщане, ще имаме възможност да спрем. Ще ви разкажа и по-подробно към град Кавала. Пригответе си камерите и фотоапаратите. Наистина хубава гледка се открива отгоре. Не знам дали ще имаме възможност да спрем. Много ми се иска да имаме. Пазете се. Мъничките, мъничките. Дмитрий! И те са 10 лева. О, Цветяна много да но. Да, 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 да